Ето ви маникюр за 15 минути. Имам не повече от 10 минути да се лакирам. Взела съм си ето този лак. Мисля да сложа 2 пласта плюс топ. Сега ще видим колко време ще ми отнеме. Първи пласт е готов. Започвам втория веднага. Малко повече от 10 минути, защото сега свърших втория, обаче един го омазах, чистих го и се наложи 2 ногтя да изпиля, че бяха се разпластили. Обаче лявата ми ръка вече е суха благодарение на брокатения лак, така че веднага почвам с топа. Да стискаме палци за 13 минути. Готова съм за 13 минути и 58 секунди. Или за 13,5, не знам, на секунди не съм гледала. Сложих си топа и сега ще им дам 1-2 минути да позасъхнат, за да не стане фиаско. Но да, ето маникюр за 15 минути е възможен. Естествено, най-важното е подбора на лаковете. Ако ще си правите толкова бърз маникюр, той съхне супер бързо. Освен това е светъл и някъде, ако не съм супер прецизно се лакирала, няма да се личи толкова много. А и съхне супер бързо, май го казах вече. Няма значение. Ето ви маникюр за 15 минути. Чао!